В какво се измерва щастието днес? Ако за някои е въпрос на материални неща, то за други е въпрос на малко внимание. Мястото е Кутела, едно малко родопско село, в което живеят 318 души. Предимно възрастни хора, предимно сами, предимно забравени. Изгледа, че и тук ще умираме в нашето си село. И деца, те са отишли, и деца са пръснали, обаче ние живеем и идват децата, виждам се. По Коледа чакват да ги дойдат. Да. А какво са празниците без коледно настроение? За да усетят тези баби и дядовци коледния дух, платформа "Приятели, помагайте" украси селото с коледна украса. И само за няколко часа обезлюделите улици придобиха нов облик. Радостни песни, смях и веселие изпълниха малкото селце. А вие чувствате ли така коледния дух? Чувстваме, разбира се, радвам се днес, където ме посетихте, Кутела да ни направите елната, много сме радостни. Никой не ни я подава ръка, така както Лео ни подаде. В Кутела лекарства ни достави. Всичко, никой не ни я до сега подава ръка, много се радваме. През лятото "Приятели, помагайте" и Лео Кадели изцяло оборудваха лекарския кабинет с медикаменти и ЕКГ апарат на обща стойност над 2000 лева. Това донесе спокойствие на жителите, както и на кметът на Кутела. За което сме ви благодарни и както е вашата платформа "Приятели, помагайте", ние ви чувстваме като наши приятели. Доброволците, които се включиха в тази коледна кауза, дойдоха от всички краища на страната. Основният виновник обаче, който се обърна към платформата, беше Снежка Чукарова. Преди това доста следях тази платформа. Хареса ми начинът, по който работи платформата, прозрачност. Хареса ми това, че се включват все по-млади хора и най-много ми хареса това, че се помага наистина хора в нужда. И ако се научим всички да си помагаме, както и Лео казва, няма да имат страдащи хора. Ние не можем да чакаме някой да ни оправят живота. Ние трябва сами да си помогнем. Ето, нещата се случиха тук. Нямаше никакви медикаменти в този кабинет. Все пак тук има хора, които нямат и транспорт и зимните условия са много тежки тук. И ако се наложи, примерно, да дойде линейка, смятате ли, че за 15 или 20 лева може да загуби човешки живот? Основателят и двигател на "Приятели, помагайте" Лео Кадели сподели, че доброто не се измерва в количество, в цифри или в дни. Не действаме, да раздаваме щастие на хората, да видим тяхна усмивка, без значение дали са възрастни хора, са деца или каквото да е било. Това село не са в беда, но имат нужда от внимание. Както видяха плакатите, се радваха хората, ни посрещаха като техни деца и не им закарахме така малки нещата, просто да им върнем усмихват и щастие, защото те за жал са забравени от много хора от България. А накрая отправи своето коледно пожелание. Искам да бъдат всички щастливи и усмивки. Може тук, както видяхте вчера, ядахме по една чиния фасол, но не беше толкова вкусно, седно сме най-скъпия ресторан на Европа. С истински хора, истинска храна, истински души, истински разговори, истинско присъствие на всички. Искам да благодаря на кмета, на всички кметове на района, които присъстваха, помогнаха. Искам да благодаря на всички медии, които ни подкрепят тук. Искам да благодаря на всички приятели, които ни подкрепят. Коледа ще бъде за всички, които се обърнат към нас. Може с малко, но ще имат Коледа. Дали с подарък, дали с храна, дали с внимание, винаги ще получат това, което търсят от нас.